Здравей, аз съм Диана. Знаеш ли колко много хора ни се доверяват и осъществяват плановете си с нас? Ето, например, Мартин и приятелката му. Трябваше им нова кола и вече я имат. А семейството на Калина порасна с още един и ремонт. Николай искаше да има повече средства за любимите си и затова му помогнахме да обедини задълженията си. Дори в момента хиляди хора сбъдват плановете си с нас. Ето какво има нашата банка и за теб. Заяви банков кредит до 80 000 лева. Лихвата е фиксирана за целия период, без поръчители, без изискване за превод на заплата, защото вярваме в теб. BNP Paribas лични финанси.